Вчера приключиха регистрациите на всички кандидати. Това, което можем да обобщим като информация до момента, за кмет на община имаме подадени 11 заявления. Съответно, в това състезание ще се състезават 11 различни представители на различни партии, местни коалиции и коалиции от партии. Броя на избирателите по предварителните списъци в Централната избирателна комисия тази година на тези местни избори е 143 382 души, докато в миналите местни избори този брой е бил 153 944. Имаме 33 подадени заявления за съревнование по отношение на кметове на кметства. Общия брой на кандидатите, които са заявили желание за участие в състезанието за общински съветници, са 394. Това са 20 листа. 20 листи плюс една листа на инициативен комитет. По отношение това, което можем да кажем на кандидатите за кмет на община, най-младият ни кандидат кмет е на 29 години. По отношение на така състезанието за кметове на кметства, най-сериозното състезание ще бъде за кметство Николово. Там са регистрирани 5 кандидата, които ще се състезават. Нямаме нито едно кметство, което да бъде само с един кандидат и там предварително да обявим служебна победа. Мога да дам статистика, за да може да сравним тези местни избори с предходните местни избори, които са проведени през 2015 година. Като сравнение, за 2015 година е имало кандидати за общински съветници в 40 листи и са били общия брой 439 кандидата. Сега са доста по-малко. Кандидатите за кметове на община са били 15, за разлика от сегашните 11, като тогава най-младият е бил 36 годишен, най-възрастният е бил на 64 години. Оспорвано е било доста повече за кметове на кметства състезанието. Съответно, имали сме най-голям брой регистрирани кандидати през 2015 за град Мартен. Били са 8, тази година са 3. За Басарбово са били 5 кандидата, за Базан 6 и за Тетово 6, където това са били най-оспорваните места. Сега в момента тук имаме по 3 кандидата. Има ли такива, на които сте отказали регистрация, да се искали? Няма такива, на които да сме отказали регистрация. Има един инициативен комитет, който до вчерашния краен срок не е представил съответно листа с подписи, които да подкрепят независимия кандидат. За нашия град минимума от събрани подписи са 1000 и този инициативен комитет ще бъде заличена неговата регистрация за участие в местните избори. Иначе нямаме нито един кандидат, на когото да сме отказали регистрация. Търсили ли сте свидетелство за съдимост и психиатрична експертиза за тези, които искат да стават и по-малки населени места и тук? Значи законът не ни задължава и ние нямаме ангажимент за това. Всъщност кандидатите декларират тези обстоятелства и ангажимент всъщност на всеки кандидат и на всеки гласоподавател е да преценява всеки конкретен кандидат. Ние нямаме задължението да проверяваме дали те са осъждани или не. Единствената пречка, която е за всеки кандидат да бъде регистриран като такъв, е ако той изтърпява наказание, лишаване от свобода към момента, което веднага се проверява. Нямаме нито един такъв. А кои са имената на регистрираните кандидат кметове към момента? Тоест, кои имената просто да ги прочитам? Кандидат кметове за кмет на община Русе. Точно така, да. Сега, значи това са Пенчо Пламенов Милков, Стилян Богданов Стефанов, Мариан Йорданов Димитров, Венцислав Ангелов, Атанасов Ангелов, Даян Валериев Тачев, Диана Георгиева Тонева, Дауд Мехмет Ибрям, Петър Иванов Иванов, Диана Ангелова Иванова, Галин Тодоров Григоров, Елеонора Николаева Николова. Прочитам ги по реда, по който сме ги обявили в регистъра на сайта, за да няма някакви, нали, пристрастия.